И какво става, хора? Аз съм Хъх55 и днес сме в Супер PvP България. Ура! Това е един сървър на един мой приятел и той ми позволи да влезна днес, но още IP няма да е в описанието, защото не е готов, а е в обработка. И хора, ето го, той се казва Ники. Извинете, точно. Той се казва Ники. Той се казва Ники DIT. Той е ютубър, на YouTube канал ще бъде надолу в описанието. Ето той сега казва хай, да не забравя да напиша. От тук започва да жъмп. Това е лайката. Моделта не е интернета. А е ето това нещо. Лука и меч. Да. Ендър перли и и 30 лега. Което според мен 20 лега. Извинете, нека направя тук. Така, сега не знам дали има кит, сега ще проверим. Кит, да, както виждате има китове, има кит Boost, Notch, Color, Forward, Start, Materials, Hip. И сега казвам да ги видим. Ще ги направим. Първият ти дава каменни инструменти, така. Следващия кит е той ви дава леда каска, дъно браво, чарна което и двата, следващия кит е кит Notch. Така, кит Notch ти дава главата на Notch. Чайте, тук ще излезнем. Ето е главата на Notch. Да. Никто ще поправи след нас. Защото е много добро момче. И така, хора, другите ще ги запазят за тайна. И като влезете вие да си ги разгледате, затова влезайте в този сървър. И аз не знам какво му става на Никито. Пише не, виж ги. Добре, айде специално за Никито. Кит Color, сега ще видим. Kit Color ни дава Bulk of Color, която е това нещо. Така. Така. Следващия кит е Kit. Само да ги намеря. Ето ги. Kit Firework. Така. И имаме Angry Creeper. Така. Ще ги поставим от тук. Ето го Angry Creeper. Следващата е Starting Light. Ето я. И тази, която мен лично ме кефи най-много. Следващия кит е кит Start. Той ви дава Full Leather броня, Iron Match, лък, една златна и един стак стрели. Хора, не смятам да показвам останалите, защото те са много, а и трябва да показвам още доста неща в този сървър. И така, сега ще видите ларповете. Ларп. Първия ларп е Drop Party.
Така, ето го, това е дроп партито. Уау, направили са го доста яко. В някакито клипа го има как стените още не са направени, но ето сега, че са направени. Отгоре няма нищо, това е българското знаме. Така отиваме към следващия Warp, който е Warp End. И аз не съм ходил там. Аха. Ето го Warp End-а. Малко е малък, така не са го преценили хубаво. Така че с някакито... Да, сега и той в разговора обаче е заглушил. Не са го съобразили и след клипа ще го поправим. Нарочно са го направили, нарочно. Извинява се сега, извинява се. Това е по мой дизайн. Го бях направил тая каштурка тук. Както виждате, са убили дракона. Там има наковалня, Ники трябва да я махне или аз. Сега ще я махна. Айде, няма наковалня. Смей се. Ще ви оплюя сървъра и. Така, отиваме сега към следващия Warp, който е Warp Food. Нещо ми бъгва, не знам. Да. Това е Warp Food. Казах им да го направят по-широко, ама не. Тук има всичко, което се сетите. На куп. Ей така. Сега той нещо прави. Храни ли ги, аз не знам. С спаунери са. Няма как да оставим гладни. Така, следващия Warp е Warp Jail. Така, изчакваме малко. Защото на мен ми бъгва и не знам защо ми пише Help. Но както и да е, ето го джейла. Чакайте малко. What? Да, и сега някакъв ще демонстрира как ще ме вкара в джейла. Ето, сега ме вкара в джейла. Заключен съм, тук пай жени. Смей се. Сега ще се логаутна, да видите. Тук трябва да спите. Да, той сега не знам, една минута. Да, ето само освободи. Сега трябва пак да ме опне. Така, готово. Както виждате, аз съм хелпър. Сега отиваме към Warp Jump. Warp Jump е това, което го показах на спауна. И сега отиваме към Warp PvP. Warp PvP-то също е на спауна. След Bedrock-а започва PvP, също така и оцеляване. Е така, хора. Аз бях Христо 55. Надявам се клипа да ви е харесал и чао!